Здравейте на всички! Може да ни се представиш и да кажеш какъв автомобил ще представим днес. Казвам се Петър Хубанов, от Разград съм и съм собственик на това E60 M5. Колата я имам вече долу-горе около 6 години. Внесена е, направен е внос от Кувейт. Автомобила е внесен с същия цвят, който не е оригинален. Оригиналният цвят е Silverstone. Ето тук има табелка. То се личи. Да. Но аз съм правил доста доработки по нея. Както виждате. Да, може да започнем отвън. Да кажем външните доработки, после вътре на този уникален капак. Преден карбонов капак. Заден карбонов капак. Да. Странични липове има, които са на праговете. Да, пак карбонови. И има и заден карбон, заден лип на изпускателите. Фолио има малко на... Фолио има на задните прозорци и отгоре на тавана също има карбоново фолио. Да. Джантите, предполагам, Джантите са оригинални джанти. Просто съм ги пребладисал прахово. И също така и предния карбонов лип с двата карбонови бъбрека. Да, карбон навсякъде стои доста добре. Да. С синьото. Да погледнем сега легендарния V10. Двигател на BMW. С Авентури смукатели. Да, една доказана марка. Също така, като перформанс има Ранклан. Сменена е шайбата на коляновия вал с малко по-малка. Като имаме сменени изпускатели, които са Infinity Design и от хедерите фактически до крайните гарнета всичко е къстъм. После ще запалим колата и да я чуем. Сега ми предстои да слагам едни резонатори, защото в ниските обороти има малко повече извънтени. Общо взето, това е за автомобила като цяло. Да притежаваш такава кола е и хубаво и лошо, защото ти доставя огромно удоволствие, но въпреки това иска сериозни грижи. Лично аз съм правил основен ремонт на автомобила и е доста скъпичко като цяло и много малко хора се навиват да правят такъв основен ремонт на такъв автомобил, защото просто нямат познания за самата кола. По вътрешната част, по интериора, автомобила си е абсолютно в стоков вид, без... тук има малко карбон, който съм си правил пластмасовите. Да. И съм си направил и волана. Иначе автомобилът е с Full екстри за модела. Алкантари, няма само единствено обдухване, има вакуум на вратите. Колата е 2008 година произведена, януари месец. Вече това е фейса на E60 M5. Фейслифт? Да. За напред вече като тунинг, мисля, че нямам какво да добавям и... Така ти харесва? Да, в този вид колата ми харесва. Единственото, което обмислям да сменя в момента е да сложа малко по-различни джанти и вече може би да са в акцента с черното, заради самия карбон. Иначе така доста добре се открояват. Да, открояват се, добре стои колата, но това ми е като береш проект, може би първоначално ще ги пребоядисам, за да видя как ще стои и евентуално искам да си взема едни GR-ки. Да запалиш да чуем? Да. Все пак да видим за какво стана въпрос. Аз вече я чух, но сега и вие да чуете. Колата е топла.
Да, толкова е колата. Звука е просто един път. Може да снимаш и слушателите. Fil tendu entre nos cœurs, un pont fragile sous l'orage. Les mots dansent mais se meurent, perdus dans ce grand mirage. Toi là-bas dans ton silence, moi ici je tends la main. Значи автомобила като силов тунинг, забравих да кажа, че също са сменени и бензиновите помпи. Между другото, това беше първото нещо, което съм направил като силов тунинг за автомобила. Сложих две Лауброта 255-ици, които така промениха много сериозно поведението на автомобила на пътя. Естествено, автомобила има и тунинг на мотора. Не знам дали трябва да правя реклама на момчето. Може да. Станимир се казва, от Ямбол е. Той е човека, на който аз съм се доверил. Мисля, че изглежда хем крещящо, хем е същевременно някак си умерено, не е чак прекалено. Да, и аз така мисля. Но колата е много забележима като цяло. Първо по звука, после като се приближи и на цвета, Да. самата и визия. Мисля, че съм си направил един така прекрасен проект. Изглежда завършено за мен. Да. Самия вид изглежда завършен. Така, такова впечатление ми направи. Ами добре, сега Айде да се поводим малко. да се повозим, да усетим за какво стана въпрос. Тя колата по принцип вътре е доста обезшумена. Буквално зверски се чува отвън, но вътре е доста обезшумена. Иначе на това колата. За кола над 500 коня вози доста комфортно. Аз не съм сменял оригиналните амортисьори. Доверил съм се на тях, защото са в добро състояние все още и не ми се налага да правя ремонт или нещо от този род. И затова въобще не съм предприемал някакви мерки да ги сменям. Периодично ходя да ги пробвам, да ги тествам дали не са се загубили качествата, но все още са в топ състояние. Колата е на реални километри. 207-208 хиляди километра вече ще стане, което за този автомобил не е малко, но не е много. Да, зависи как я поддържам, наистина това си... Поддръжката на автомобила е сериозна, защото всяка година, без значение дали си е карал или не и колко километра си минал, абсолютно задължително е смяна на всички масла по автомобила. Абсолютно всички масла. Дали диференциал, дали кутия, дали двигател, абсолютно всичко трябва да се сменя. Другото, което е, че има части, които нямат алтернативи и аз по принцип не искам да слагам алтернативи, защото качеството на оригиналните и на
алтернативните части е с огромна разлика. Да. И Все пак на такъв автомобил наистина е най-добре Мисля, оригиналните части да се слагат. да, въпреки че оригиналните части са извънземни цифри. Просто не знам защо на E60 има части на E60, които са по-скъпи от части на F90 примерно. Да. Като цяло основен ремонт съм правил, сменял съм основни и белни лагери, което може би ми излезе към тогава около 12 000 лева ремонта. Целият ремонт, нали? Да. Абсолютно всичко с частите, с майсторлъка на майсторите. То това преди колко време е било? И още като я внесох, колата си имала. Явно този, от когото съм я купил, е знаела какво се е случило. И на входа на основната масена помпа, която е в картера, голямата масена помпа, фактически имаше парченце от станиол от масло, от кутия от масло. Когато просто са наливали масло, фолиото е влезнало вътре и за жалост колата приключи. След основния ремонт автомобила вече го карам около над 33-4 хиляди километра. Няма проблеми. Нямам абсолютно никакви проблеми. Между другото карам с масла на Лико и Моли, не оригинални масла на BMW. И може би съм малко по-доволен, защото когато маслото е качествено, тя не го гори. А по принцип на този двигател, по книга му дават да гори, може да гори и на 1000 км по 700-800 грама, зависи нали как се кара. А пък това не го гори. Интересно. Но това масло гори го, но сравнително Да, по-малко, да. по-малко. Но пак казвам, че много зависи как ще караш автомобила. Това е основно. Ето сега ще пробваме да видим как върви. Тръгваме на втора. Иска да въртим. Още един път само ще дадем газ на тази хубавата права и чуваме, че усещането е невероятно. Като в Формула 1. Не знам как да коментирам, просто звука е уникален. А усещането от кутията е... Ритането от кутията придава просто едно моторспорт усещане. Ритането на кутията е черешката на тортата, просто. Много искам да ти благодаря, че ни показа автомобила. Моля. Аз винаги откликвам на ентусиасти и хора, които ценят автомобилите, защото когато аз съм бил по-малък, винаги съм оценявал как нали, по-големите батковци има качват дали на мотор, дали на кола, нали, на каквото и да е било. Да. Затова е хубаво нали, да даваме такъв пример и като цяло да намалиме тези щурити, които правят младите хора по улиците. Ами, който иска да дава газ по пистите, а не по пътищата. Въпреки че ние сега
дадохме малко повече газ, но то беше само за тест. Да, и Иначе не е в града колата- все пак. И не е в Да. града, да. Иначе колата си я карам абсолютно нормално. Много рядко си позволявам, нали, така да превишавам скоростта, защото може би вече на тия години малко ме е и страх. Почва да ме фаща страх. Като бях по-млад, бях по-безкруполен и Да, сега повече се замисляш просто. да, повече се замислям в момента. Ами, отново благодаря. Надявам се на вас клипа да ви е харесал. И до следващото видео.